Нинджаго. Мини епизоди, сезон 5, епизод 2. Така, телата са ви готови. Дори са по-добри от старите. Но защо има и мини тела? Защото по принцип те са за да се по-малки. Иначе можете да седите постоянно с големите. Но това е за да се слеете. Окей, влизаме в телата си. Ето така. Ето главата ще изкочи, ще се откомбинираме. Пуф! Аз съм гост. Земното чудовище. Шегичка, името ми е Призрак. Аз съм земното чудовище, колкото косо. И то знаете, аз съм вълк. Аз съм клоун. Електрическия скорпион. Това, аз съм такова чудовище. Аз съм готвач. Леденото чудовище. Аз съм полярна мечка. Аз съм водното чудовище. Как виждате, съм акула. Името ми е Водна лилия. Аз съм заместващия лидера. И съм лъв, както виждате, огнен лъв. Аз съм лидер. И аз съм техният лидер. И съм крокодил. Аз съм енергийното чудовище. И не ми е ясно защо аз нямам оръжие, а имам такава ръчичка. Какво оръжие? Ето такова. О, защото тази ръчичка ти е оръжието. О, благодаря. А защо сме с къси ръце? Едната ни е къса, другата ни е дълга. Защото да е по-яко. Окей. Кои сте вие? Ние сме елементните животни. И сега ще те хванем в плен. И както виждаш, имам криле. Ще те хванем в плен. А нямам ли право на обаждане? Хубаво. Ало, ниндждания. Има някакви елементни животни, които са зли. Трябва да ги спрем. Имат точно същите сили. И те ще ми пленят. Те ме плениха по-точно. Времето ти свърши. Окей, затварям. Чао. Следва продължение.